Чакай да не фана някоя жаба. Аз искам вода. Хайде така нагоре, малко така. Така, играй си с водичката. Аз ти правя клипче сега, не ти снимам. Стой! Тъмън ще си избият обувките. Тъмън. Виж, чисто нови. Чисто нови. Нали не ти е студено, а? Да. Дръж ги, защото ще падна. Ще падна. Ще ги напълна с вода. И пак ще пътува. Фърли е там отгоре, мамо. Тук? Да. Оп! Няма нищо. Има ли някъде рибки? Там има рибки. Да. Ето ги, виждаш ли? Там е. Ето, ама те бегат силно. Ама все едно земята се пробръща. Те бегат. Гледай да не се мокриш, мам. Не бъде. Че се намокри. Аз тук ще си пия. Ние си влезохме, водата почина да топла. Не, поличката си я пусни надолу. Тук не съм видала така река, е много хубава и цял ден мога да се купи. Малко да го видим това. Мамо, браво да стана бела, така е. Да стана бела. Аз това искам. Така да става малко бела. Не толкова грозна. Ти не си грозна, мам? Еми тук, я виж. Нищо. Тая рана няма се махне. Жабите са кърнави, нали? Крастави. Краста. Тила. Той изми мой да има тук, ама тук няма. Не, мама. Няма. Те по гората отиват, нали? Хайде ми ни от долната страна, така да снимам и отдолу. Ама там на това, на плиткото. Така, така. Уху! Да не паднеш така назад. Има камъчета, ще се подхлъзнеш и ще паднеш. И само да ревеш. Много хубаво времето. Виж, чиста бяла станах трета. Тук
къде. Охо, дълбоката вода. Аз мисля, защото това е жаба голема. Ма това е камък. Този камък Ще паднеш. Ще паднеш полека. Чудак отиде да види дали има гъбки. Мамо, змиите? А? Змиите, ако го фанат. Не. Аз така Той да се нямам. пази, защото той не вижда, може да го хапне някоя. Ма то как да го хапне? Така не ме усетих ли? Да. Направо мираш, Виж нали? колко малки рибки. Не може да я хванеш, тя бяга. Това не е рибка. Ох. Да не изпуснем телефона във водата, да пие малко вода. Ще го страшиш и айде. Ще се намокри и нищо не става от него. Ще го хвърлиш, нали? Да, ще го хвърлиш, нали да? Не може да се направи. Опак, не, хайде за мене, нали? Той си е твой. Да, ма ти нямаш телефон и ти го дам. Леко. Аз ще кача после това видеоклипче в лаптопа и от лаптопа ще го кача във Фейсбука. Да те гледат всичките. Как си във водичката. И си играеш. Мамо, така ли се плува? Така е, нали? Да. Аз ако се прелее така, тя маничка вода. Така. Ама е студена. Не е толкова студена. За мен не е студена. Жабите се качиха. Не е страх от жабите. На кръка ли се качиха? Чиста бяла стана. Да, ти водата бе. Ние сте да видим. Аз кем натам. Чакайте. Я се обърни към мен. Така, ама хубаво застане. Айде друга така поза. Е, така те снимах? Да, ама така снимаем. Ено там. Кой има тук? Има зми? Не знам.
Кое? Но такое големо паяк. Морско конче, сигурно му. Морско конче, но иsto не е морско конче. А, това. Едно Ето го. черно, такова къде лети. Ме е страх от всичко тук. Не бой се. Само Хайде. от костенурките не ме е страх. То няма костенурки, мамо. Те са на тревичката. От риб. Я да те видя. Тя нашата става. И после ще ги разглеждаш, като ги видиш, Да. като ги кача в фейса. Ще викаш, ей, мама ги е качила. Ай, отиваме по-нататък. Къде е по-нататък? А, тук е. В дялото или на водата? На тук. Леко да не паднеш. Виж как бързо ле. Камък. Ще паднеш. Никой има. Зми. Айде излезем малко отвънка, ма. После пак ще влезем. Ама като влезу, Вземи си това котишката. Там. такова, Леко да не паднеш. Я да те видя. Готово.